Здравейте хора, днес ще ви покажа как да получите този глайдер. Първо, то нещо, което трябва да направите е да си стеглите Marvel Rivals. След това, като имате Marvel Rivals, влизате. В нея. Тук всичко го разсепвате. Много е дълго влизането. Може да скипнете. Така. И ето тук имате две нюс. И отивате и тук. Имате Marvel Rivals и Fortnite. И тук имате така, нали, колко трябва да направите 10 игри, за да получите този глайдер. И отгоре ето тук, където показвам с това бутонче, там вие би трябвало да имате логин и като го натиснете ще има един QR код. Трябва да го сканирате с телефона си, да въведете имейла си и да аноннете всичко. И след това трябва да изиграете 10 мача на Marvel Rivals и ви препоръчвам да е на Quick Match, защото това е най-бързия матч. И така най-бързо ще направите 10 игри. Аз по принцип не играх на Quick Match, на обикновения и затова ми отне много време. Няколко дни. Не, че ги играх всичките и да. Иначе играта по принцип е забавна. Мога да ви демонстрирам какво трябва да се прави на Quick Match. И може да си изберем някакъв герой, с който да играем. Например, избрах си Venom. Чакаме да мине таймера. Така. И ето тук, точно тук, ви пише атаките с какво да ги използвате. Така. И сега като сте тук, просто ги цъкате, което искате, всичко. Нали правят така. Такива неща. И като ви убият, показва реплей. Кой как ви убие. И ако искате да смените, задържате бутона, при мен е квадрат, и си избирате друг герой. И почвате да играте с него. И така.
Ами, това беше хора от мен. Надявам се да ви е харесало и ако ви е било полезно, абонирайте за канала и не забравяйте лайка. А от мен, чао!